Здравейте, хора, и днес ще ви слагаме пак 113. Така, слагахме играчите. Така говоря, защото имам специални зъби, които ми помагат на другите зъби да не са криви. И нека да се почне. Така, виждате, тук съм събрал картичките. Да видим само кой ще ни са падне. Така, Каспар Шмайхъл, Роберто Карлос и Пиро и много други легенди. Така, нека да не губим време и да започваме да отваряме пака. 3, 2, 1. Добре. И Бразилия и Роберто Карлос. Майко мила. Аз имам Роберто Карлос. Ган. Не мога да го продам. Има ли го още някой? Да. Много хора го имат. Това е много лошо. Да. Както и няма. Тебе нямате никой виеш. И вече имаме 20 милиона. Окей, хора, ако ви е харесал клипът, абонирайте се за канала и пръснете тази камбана. Моля ви се. Всички чао!